Проклятие е да живееш в интересни времена. Тези думи на Конфуций не са просто философска сентенция, а горчивата истина за България през 2021 година. Вече седмица след новогодишните зари, от двата балкона на Дондуков продължават да се замерят с пиратки и май тепърва данданията започва. Дори проста процедура, регламентирана в Конституцията, се превърна в първата публична размяна на атаки между президента Румен Радев и премиера Бойко Борисов. Още не бяхме гръмнали шампанското за новата година, а в словото си, вместо за надежда след тежката година на пандемия, държавният глава се впусна в правене на политика и ни заплаши, че изборите ще бъдат откраднати. Не бяхме изтрезнели от последната Василевска чаша и Румен Радев започна консултации и подавки, че май твърдото му намерение изборите да са на 28 март е омекнало. Бойко Борисов никога не се е пестил да засегне някого на мъжка чест и затова някак си естествено дойдоха забележките му, че Радев трябва да държи на думата си. По Котевицата ДПС изкочи иззад храстите и публично заклейми Румен Радев като опозиционен говорител. В превод партийната позиция означаваше «Румене изгуби 200 000 гласа». А в отговор Румен Радев намеси в българските предизборни страсти турския президент Реджеп Ердоган. Като летец би трябвало да знае, че с 8 МиГ-29 няма как да победиш 800 F-16. Отделно на това е доста невъзпитано да пренасяш собствените си семейни разпри в къщата на съседа. Още повече, че комшията е малко нервничък по принцип. За да се впише в картинката, БСП се върна към позабравените от Живково време акции срещу врага с партиен билет. И всичко това без още да се изтекли всички януарски празници и нещата да започнат да стават сериозни. Ако денят се познава от сутринта, то годината се познава по първата и седмица. Очевидно 2021 година няма да е просто година на два избора, дано да са само толкова, а на тежка политическа война. Дано не се избием. Вече видяхме такива сцени във Вашингтон. Пак тази година.